Кой па се е развънял па сега? Снежето! Ало, Снеже, ка правиш, ма? Честит рожден ден. Ти се сети, ма, ти се сети. Видях ти аз той бе картичката във Фейсбука. Много ти благодаря, че си се сетила за мене и за моя рожден ден. Какво правиш, Какво правя? Ще пия кафе, направих си тук едно еспресо. Такова ма ще готва, чуда се дали да готва боб ли да готва, леща ли да готва, и аз не знам. Ти какво готви, ма? Пържоли, ма. Има ти пари, огаждате си. Как ми на рождения ден? Как да мини? Не се сетиха моите за рождения ми ден, да? Не се сетиха. Поне твоите се сещат, моите не. Такова, ма. Айде да пием кафе утре, ма. Звъни ми от 9 часа сутринта, ще дойда нагоре да пием кафе. Айде, Снежи, чао, миличка. Сети са тая Снежа да ми звънни след тъжка чулка и тя. Сети са.